Здравейте, приятели! Пускаме за продажба днес от Земеделска техника и Спорски сенокосачка триколесна марка B6 с двигател бензинов Акме VT88. Но нека да разгледаме това, което предлагаме. Захват на ножа 130 см. Забележете, тук стандартните машини са на 19 цола. Като цяло почти еднаква е машината, солажа е намален. Тук е с 14 цолови гуми, които позволяват да бъде много по-устойчива в високопланинските терени, приятели. А и същевременно машината е и по-бавна, което е необходимо в балканските райони. Може да се използва и за равнини, но е най-много подходяща машина за високопланинските терени. Много устойчива от лявата страна, знаете всички добре, че от лявата страна са уязвими за превъртане, за обръщане. Така че тук с тези 14 цолови гуми са стабилизирали самата машина. Оборудвана отново с 4 скорости. Напред, една назад. Блокажна машина, приятели. Какво означава блокажна? Какво диференциална? Че блокажните са с две полоски, а диференциалната е само с една. Тоест, ние тук командваме коя гума да бъде работна, коя да не е. А колкото при диференциалната машина, там прямо, нали, ситуация, терен и така нататък става, си преценява машината, коя да бъде работна, коя да не е, така да кажем. Като цяло, иначе и двете са с принудителен блокаж, и диференциалната, и блокажната с принудителен блокаж. Това тук са и независимите спирачки, които са при блокажните, са тук, при диференциалната са на дръжката. По-новия модел лагер, който е капсулования. Двигателът. За двигателът, какво да кажа? Стария двигател от едно време, който е всеки един текизесар, така да кажем, го знае. Това е Акме VT88. Приблизителна мощност от 15 конски сили. Знаете много добре, че и от Акметата има различни модели. Едните са с стоящи клапани, другите са с висящи клапани. Триколесна е, приятели, триколесна е машината просто. Не съм закачал задното колело, за да може след малко да я подкараме по-лесно и да ви покажа как работи напред, назад и така нататък. Цената е 2500 лева на тази машина. 2500 лева. Проверена машина, като цяло тествана е преди. Сега ви я показвам и на вас как работи. Все да няма никакви съмнения. Включваме ножа, подаваме малко гъщица.
колко е бавна на първа скорост. Традиционалните машини, които са на 19 цолови гуми, е по-бърза на първа скорост, отколкото тази машина, поради причината, че е с по-малък колаж на гумите. С цел италианците да не вкарват още една скорост, са направили тази хитрост, свалили са колажа на колелата и по този начин са убили скоростта. Ето и задна скорост. Имаме една скорост напред, работна, втора може да бъде работна скорост напред, трета вече може наравно. Сега повечето, нали, за тези хора, които са професионалисти в тази сфера на косенето, знаят много добре, трета става много, много бърза, но някой косът и на нея. Специално за планината говоря. И вече четвърта напред е транспортна. Това е, приятели, отново повтарям, за тези, които имат желание за такъв тип трек техника и за други, цената е, отново казваме, повтаряме, 2500 лева ще бъде пусната за продажба. Допълнителна информация можете намерите на телефон 0893-94-98 0893-94-98-98. Това е за днес, с пожелание за успешен и успик на ден. Чао, чао, приятели!